Сега искам да те помоля да покажем на аудиторията и на всички продукти, с които ще работим съвместно и надявам се те да им харесат. Разбира се, заповядай в магазина. Благодаря. Айде, заповядай. Така, сега ще представя една малка част от продукти, които сме разработили за барбекю сезона. Това са нашите кюфтета, нашите кебабчета, които са много стара технология. Няколко дни се бъркат, за да може да стане страхотна спойка, за да може кебабчето и кюфтето да са сочни отвътре, да са вкуса да бъде подчертан. Просто тези кебабчета и кюфтета са уникални на пазара, няма други такива. Със сигурност аз мисля, че е така. Разработили сме телешки бургер, който е подправен само с сол и черен пер. Това е напълно достатъчно за такъв тип продукт. Имаме телешки кебабчета, телешки кюфтета, а за Адана кебаба просто нямам думи. Всеки един от нашите клиенти, който го е опитал, се връща втори път, трети път, четвърти път и така нататък. Нямам търпение да ги опитам. Задължително трябва да ги опиташ. Предвид това, че още не е настъпил в барбекю сезона, имаме и други предложения, като ловджийска наденица. Това са малотрайни колбаси. Имаме свински кремвир, който е уникален, мек вкус, просто е чудесен. Варена наденица с чубрица, македонска наденица с лук. Ще се радвам да работим заедно. Аз също. И аз ще гарантирам от името на целия екип, че тези продукти, които ги виждаш така, просто са уникални и качеството е на топ ниво. Работим само с българско месо. Точно за това съм тук, точно за това мисля, че проблемите, които имах, ги решавам именно съвместно с вас. Така че, както аз, така и ви, мисля, че се доверяваме един на друг и първо хубавото предстои. Така е. Благодаря ти още един път, че си ни гост. И от тук насетне само успехи. На теб ти пожелавам. Благодаря ти много. И на вас подобно. Приятели, от тук нататък наистина предстоят страхотни видеа, страхотна съвместна работа, много готвене, много вкусове, много интересни неща за сезона, така че следете в социалните мрежи, очакваме ви!